Живял някога край гората един беден дървар със своите две послушни дечица – Хензел и Гретел. Те си нямали майка и затова един ден баща им се оженил за друга жена. Мащехата никак не обичала завареничетата и постоянно ги хокала. Веднъж тя почушнала на мъжа си: „Трябва да се отървем от тези непоносими деца. Храната не стига за всички. Твърде много гърла има вкъщи. Утре заведи Хензел и Гретел в гората и ги остави там. Може някой да ги намери и да ги приюти.“ Лукият човек не искал да се разделя с децата, но жена му настоявала и се сърдила. Накрая той не издържал и се съгласил. А Хензел дочул този разговор и рекъл на своята сестричка: „Не се страхувай, ако не оставят в гората, ще намерим обратния път.“ И изтичал навън да напълни джобовете си с камъчета. На сутринта бащата завел дечицата си в гората. Докато вървели, Хензел пускал по едно камъче след себе си. В най-тъмния гъсталак дърварът им заръчал да го почакат и с кришом хукнал към своята къщурка. Чакали двете деца, чакали, но той не се върнал да ги прибере. По едно време се мръкнало и Гретел жално заплакала. Тогава братчето й се я хванало за ръката и я повело към вкъщи. От камъче на камъче, от камъче на камъче, скоро двамата стигнали до вратата. Влезли тихичко, сгушили се и заспали. Като ги видяла злата мащеха, много се разлютила и цяла нощ се карала на мъжа си. После заключила Хензел и Гретел в килера, като им дала само малко сух хлебец. А братчето не изял своето коматче, скрил го в пазвата си и зачакал да се съмне. На другата сутрин дърварът отново повел дечицата си към гората. Докато вървели, Хензел ръсел от време на време по някоя трошичка. В най-тъмния гъсталак баща им ги накарал да го почакат и с кришо хукнал към своята къщурка. Братчето и сестричето веднага се хванали за ръце и тръгнали да търсят обратния път. Но този път не сполучили. Тук трошички, там трошички, не намерили нито една. Гладните птички ги били изкълвали. Като се мръкнало, малката Гретел жално заплакала. „Не тъгувай“, казал и Хензел. „Аз съм тук и ще се грижа за теб.“ Повел я той по една тясна пътечка, която се вила през гъсталака. Но после размислил и свърнал по друга пътечка, след малко по трета. Скоро двете дечица съвсем си изгубили. Ами сега наоколо било съвсем тъмно. Хензел и Гретел треперели от умора и страх. Струвало им се, че гората е пълна с зверове и че от всякъде дебнат няколко чифта кръвожадни очи. Цяла нощ не посмели да мигнат, а на следващия ден дълго се лутали между дърветата. Накрая се озовали пред една чудна къщичка, скушена насред малка полянка. „Гледай ти“, смаял се Хензел. „Тази къщичка е с шоколадова глазура“, и си очупил едно парченце. „А стените й са от маслени корабийки“, добавила Гретел и налапала друго парченце. Двамата започнали сладко да си похапват ту от мармеладения покрив, ту от захарните прозорци, без да подозират, че това е капан за деца. Едва успели да опитат от всичко, когато вратата на къщичката се открехнала и през процепа се подала главата на вещицата. „Ах, какви лакомници!“ засмяла се тя. „Влезте, влезте, деца, не се бойте.“ Вътре се оказало тъмно като фрок, защото светела само пещта. Братчето и сестричето били много гладни и поискали да ядат, а бабичката ги огледала от главата до петите и си забърборила: „Първо ще изям момченцето, но то е толкова слабечко, само кожа и кости. Трябва да го храня поне няколко дни, за да се огои.“ При тези думи тя натикала Хензел в една голяма клетка и го заключила. „А ти, момиченце“, рекла на Гретел, „бързо хващай метлата. Ще вършиш къщната работа, докато дойде и твой ред.“ Така двете дечица заживели в горската къщичка. Стопанката всяка сутрин ги гощавала с пресни корабийки и казвала на малкия Хензел: „Я подай на баба едно пръстче, да видя колко си се огоил.“
а той е подавал една пилешка кост, за да я залъжи. Още си слабичък, недоволства вещицата, която била много стара и недовиждала. Трябва да се поохраниш. И му давала двойно повече корабийки. Накрая омръзнало да чака и наредила на Гретел. Изтичай навън и донеси малко сухи дръвца да напаля пеща. Днес ще обядвам печено момченце. А Гретел заплакала и отишла да каже на братчето си. Не бой се, рекло и то. Когато вещ се прати да провериш дали се е разгоряла пеща, ти я помоли да ти покаже как се прави това. Послушал го сестричката и когато бабата е пратил да надникне в пеща, тя отговорила: още съм малка, бабичко, не знам как се прави това, моля те, покажи ми. Ех, за нищо не те бива, разсърдила се старицата. Ето, гледай сега. И се навела да й покаже. Тогава Гретел блъснала в огъня с всичка сила и се втурнала да освободи Хензел от клетката. Двете деца затворили плътно пеща и за всеки случай сложили един голям катинар. Така се свършило с одеянията на вещицата. В следващите няколко дни братчето и сестричето живеели самички в къщичката от корабийки и си похапвали до насита. После решили да се прибират от дома и взели една кошничка с медени сладки, за да я занесат на баща си. Но на дъното й намерили малко съндъче, пълно с истински златни жълтици. Вещицата отдавна станала на пепел, така че това злато не й трябвало вече, рекал Хензел. Взел съндъчето и повел Гретел към къщи. А в гората ги пресрещнал баща им, който плачел за тях и ги търсил. Върнете се от дома, деца, помолил ги той. Злата ви мащеха умря. Обещавам никога повече да не ви изоставям. Гретел се хвърлила на шията му и го пригърнила. А Хензел отворил капака на съндъчето и казал: вече сме богати, татко. Можем да имаме всичко. Няма нужда да сечеш дърва. От тогава тримата заживели щастливо.